Здравейте хора, днес ще играя на Brawl Stars. Точно така, на Brawl Stars. Може да ме последвате тук в YouTube, Нидака долна черта пака. И в TikTok, където профила ми е Lapcoini долна черта БГ. Нека да, ако който ми гледаме новото видео, което видео ще кача, аз съм го качил, последно ще видите, че там си направих Лилито, мисля, че беше, да, 5 ранг, точно така 5 ранг. Тир ранг същото, как му викат, аз му викам ранг, защото преди съм свикнал да му викам ранг. Така, мале! Не, как умрях! Чакайте, добре, няма, трябва да стигна малко. Значи сега, колко процента на батерията имам? 56. Окей, малко ще се зареди, ще стана и ще отида на бюрото и може би ще кача с едно видео в Тики-така, като искам веднага да отидете да ме фолнете, да ме последвате там, защото стигнем ли 1000 последователи, почвам да правя лайфове, как играя GTA 5, Fortnite, както и ще правя реклами на хора, битки. Окей. Да, точно така, както чухте, ще правя реклами. Дали който ме е последвал, ще ми пишете долу в коментарите кой иска да му направя реклама на лайфа. Дори може и под видеа. И, нали, зависи дали сте ме последвали, ако не сте, няма реклама, но ако сте, също така и аз ще ви последвам и ще ви направя реклама, за което трябва да сте ме последвали, защото ако не сте ме последвали, няма да ви правя реклама и аз няма да ви последвам. Тъй, че няма едно видео, най-новото ми видео мисля, че е в TikTok, където е как снимам джойстика ми и съм написал с букви, който ме последва. Нали ще го последвам аз, което наистина е така. Даже имаше няколко коментара, че не съм с камерка в другите. Ще наистина бая с камера има, аз като съм бил по-маничък, малък, айде така го кажете, сега не съм много голям. Той ще го размажа. Тая да е това. Ай, то мечок. Чакай го убием, то мечок. Така, мечока долу. Добре. Чанк и фай. Окей, нищо. Където че понякога не дам някакви звуци, но просто защо ги изядам. Добре. Искам да стигнем 10 000 копии. Това може би тази вечер, не знам дали ще успее. Сега съм 9100 майка нещо. Така. В TikTok имате 2 дена да ме последвате. Защото на другото ми или по-другото ми видео в YouTube, това ме води ли? Ще кажа, да. Как ще се казва новият? По-скоро тези, които не са ме последвали. Не бе, тази кит. Много ме дразна тази котка. Ще просто 2 копи. Така. Може
Ще си извинете, му си забравих какво ще да кажа. Така. Да, точно така, че... Чакайте с него да го убия, че ме под напрежение. Така че аз или я да репусна кръвно следващата игра. Че ще спомена името на TikTok профила ми, което означава, че ако не сте следвали за това видео, трябва да чакате. Нали? Ако искате изобщо да ме последвате, ще трябва да чакате да кача другото или по-другото ми видео в YouTube, което ще кажа как се казва новия ми акаунт. Окей, аз мисля да го тагна тук в коментарите, в смисъл да напиша как се казва още сега, защото мисля, че знам как ще се казвам, но не съм сигурен дали името е подходящо за акаунт ми и за информацията, която качвам. Аз качвам за лапкоини, затова сега се казвам, не само за лапкоини, за много неща качвам, всеки път, когато ми дойде. Имам едно видео, което много ма кефи и още, как е, нали, пробвам Мистер Биш шоколада, истинския, и някакво съм набава, сладките са по-хубави, което сега не си лъжа. Го виждам. Шит, окей, на четвърто място мисля. Да. Окей, мисля да пусна Крал. Значи, 10 000. Не, 9 000. Играва ред. Му качвам. Скоро ще го. И PlayStation ми оказа. Тук насран седи на стола. Кредита му е 200 бона. Окей, посой! Ай, само не на десето. Тая пък каква е тази тъпата е? Но зайче великденско. Не точно великденско. Също така пишете дали тренирате футбол, кой ви е любимия отбор от българските и от чуждите отбори. Чакайте само малко. Пусна Fortnite. Не. По едно време бях тотално, буквално днеска си върнах акаунта, в който ми е гледал предишното видео. Ще разбере. Той откъде се взела? Ще разбере кога съм си върнал акаунта. Те, че отивайте да го видите. Точно така, отивайте да ми видите старото видео, който не го е гледал. Който го е гледал, знае. Така, купих си парфюм. Направо. Много хубав. Купих си отливка от... Купих си отливка от Женк Пул. Оригинал, не да кажете, че е фейк, въпреки че ми не знае как изглежда, нали, каква му е. Не, мамка му бе, брат, как умря. Тама мунка ще отеше. Окей, нищо. Сега. 4 кофи. Добре, чакай. Окей, няма да чакай. Така.
Така, може би искам да игра с Мико, не знам защо. Къде е Мико. Ето го. Стана Майк, май не съм много добър. Код, също не съм много добър. Всички се сме толкова назад с купите. Мортис. Прингаладу. Не, да ще игра с Мико. Мика така. Мико така. Така хора, всеки петък ще качвам видеа в YouTube за Brawl Stars. Може Fortnite няма да качвам. Никога не съм качвал, никога няма да качвам. За Brawl Stars, за други неща също няма да качвам, може би. Не знам защо, просто няма да качвам само за Brawl Stars. Просто за Fortnite не удобно да качвам, защото нямам флашка на това, на PlayStation. Просто не ми издават пари за глупости. Все пак аз не съм толкова известен, даже изобщо, че да си купувам флашки и такива неща. Но много искам да съм на лайв в TikTok, като никога не съм бил на лайв. И се надявам това да се промени. Но правим първата победа с Мико. Той кой тиер ми е ранг същото. Охо, 20. Окей, нека го дигнем по накор. Не е лош. Мико. Не е от най-хубавите бройлери. Почна следващи. Не от също така казвам, не от най-хубавите. Най-любими ми бройлер. Може би е... От тези, които ги имам ми е Едгар. Или може би. А от другите ми е Леон. Кой? Чакай, аз съм с Мико, чакай, че аз мисля, че съм с Лили Хил. Се обърка. Пака така. Не знам. Топато и само последва. Пак сега се да тупче. Така хора, изморен съм, но днеска беше много дълъг ден. Поне за мен. Ето още не приключва, защото имам да стримвам. Още. Само да видя. Излезе се съм отлучила с това. Не, брат. Не съм станал. Така. Така показвам следно нещо, което се задал. Да, може пак ще да. Да. Така имам да снимам с две клипчета. Видео. Горе-долу. Чакайте, моля, никой да не ме бие. Моля. Така. Така сега ще покажа едно пожелание, което получих. За... Не знам защо го чета от тези въпроса, просто ще си го прочитам. Подарявам ми мартеници за здраве, щастие и късмет. Нека те пази от злини и да ти носи само добро.
Мартин, защото ми пречи. Така никак да видим, не какво да направя. Няма да снимам още две видео. Зайти и то може би няма са прекалено дълги. Просто не време да се разчетно, да съм труден. Може би е това да видим. Къде да бросваш. Ще се говорим. Опа и първо да мисля. АФК бро. Okay. Друго ще се говорим за български. Друго ще се говорим за чужди отбори. Сега, значи, можете да кажа две видеа за миналото. Не ме занимава, сега пак казвам миналото за Къде бие блед това не е добре. Това не, брат, защо? Така, на който казах да видео, имам да знам много видео за TikTok, които точно съм измислил съдържанието, какво ще бъде. После имам да мисля да си променя снимката. После трябва да мисля каква ще е. После трябва да... После ще трябва да си променя името. В TikTok, което ще разберете в другото видео какво ще е името. Или все още се чуда. Дали тук давам или не. Да. Без чудно какво да вървим. Браво, браво. Как ми се играеш, да се купи бъс неподходящ. Нека да видим дали ще направим победа. Бяхме там на шума толкова, защото съм набилото ми, а когато не бях, нещо съм наготвен и като се мръдна и да почва да много силно чуя. Така е, браво, Боли. Боли се разказ. Значи те не измери събърна съм да. И просто си направя много нещо. Това да доказателство, че не мога да използвам, не знам дали използвам думите подходящи за... чакай, пожалуй, за друго статус. Пока, гледам
GTA Pet. Выбросим GTA Pet. Выбросим Fortnite. Выбросим Fortnite. И... Я сюда поднимаю. Нахрен. Ну да, все остальные просто блин. Ну что, трифтеры на полонезку надо играть. О! But just to remember. Это не было. Ладно. Камакс. Така. Онктале. Запускаем его. Мало не как не хорошо. Не могу встать из заряда. О, это да. Покстал, что ты не что? Хорошо, наверное, стало. Стало? Как умрела? Рето умирала. Слишком базировано. Ну-ка, опять. Кабель. Там он. No podemos entrar nada con la escuela.
Окей. Така, нормально. Така, hot zone. Така, тук ми трябва шели. Така, взема шелката. Не, табу. Bite го, бе. Това са от другия. Сега сме ще се отмага. Маля, и те натискат. Няма. Айде. Трябваше да пусна някой друг. Така идвам. Идва. Вече е напечено. Ще поне елих. Така, мъртви сте. Стоп. Езуе, потеряла пак. Бронз 2. Окей. Макс, така. Ще не дара. Избира. Веднага леонката. Макс, ще види Дракс. Вече ще ме избират. Да, брат, пит. Ходзъл пак ли, бе? Я пак избирам шеле. Редка. Така, моля ви се този път изберете. Yes! Така. Охо, спикето леонката. Спикето. Окей, така вървим. Маля, те ще ни пръснат. Те ще избера Леон. Така си мисля. Ще ни пръснат. Капна на го види, че... се крие за това. Няма мамка. Така се отивам. Няма хиперчарж. И те па и той пусна кога. Паро тията, ако седите, чакате. Поровете... Не, спайкето му гледнах. Чакай, само да замисля.
Ай, къде скочи, бе? Майко. Мартин. Не. Първата загуба. Не успя. Те много мисля си. Те локтон пошва си. Right for three or marky. Stay no mercy. They walked on for mercy. Right for three or for three or marky. Stay no mercy. They walked on for mercy. Не. Що това е? Ну, 100 бро. 105. Просто не си гледа. 105 бро, 105. Mamma mia. Това го застопорих. Добре. Айде пий такива. Стоп! На моето бебец. Как пак губим, бе? Стига, бро. Стига, бе. Как пак ще загубим? Да. Те, кто му хоче ме си. Така. Играя сега с Лили. Последна игра на Showdown. Може би това видео ще е повече от предишното, което не ми хареса. Така, защото ще ме обработвам. Вече да трябва да ги обработвам. Не са заснети. Мале! Нема, бе! Та саксика, бе! Бе, вярно съм последна игра. Спирам, защото не трябва да стане толкова дълго видеото.
Що се дали спуснем так не? Или да игра в Fortnite. Рай for кри or ма. Ewa barde, ewa na party, ewa, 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 eu volto comer, eu volto comer, deixa eu mostrar, ó, uma tipo próxima gazensto, pum, pum, ale nie dwa balončiće, što ubio. Okay, I think that. Famous football on it. On it, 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 on it. Famous football. On est là. Pico, pico, please help me, please. Lego es pique, aspas pique, lion, lion. This is a puzzle, but lion. Ai, kutam. Не, стига! Добре, нищо. Окей. Окей, хора, това беше от мен. Надявам се да вие чакайте само да видим дали нещо имам за отваряне. Не. Бе, не успяхме да си имаме 10 000 копии. Може би ще снимам сега на почвам да играя. Така, да, 37 минути стана това видео. Добре, хора. Довиждане. Нека вечер. Сега от мен е вечер. За вас ако е ден, нека ден. И до другия път. Чао.